Здравейте! Аз съм Деси, от София съм и съм на 13 години. Така, искам да стана влогър и да съм като другите влогъри, по-точно. Реших да заснема този клип, понеже гледам постоянно клипчета на известните влогъри и реших да се пробвам и аз. И така, в първият ми влог ще отговоря на 19 въпроса, които си подбрах от интернет. Така, първо искам да се извиня за лошото качество. Ще снимам само за малко с така. И след това искам да се извиня, че последно ще гледам на там, понеже там са ми въпросите, листа с въпросите и оттам ще ги гледам. Така, да започваме. Първият въпрос е, имаш ли домашен любимец? Да, имам коте. И да. Вторият въпрос е 3 неща, които са близо до теб. Слушалки. Още едни слушалки. Дистанционно. И понеже слушалките са един вид, ще кажа и друго. Като например това. Батерия. И да. Трети въпрос. Какво е времето в момента? Значи в момента е доста хладничко, понеже наближава най-мразимия сезон. Зимата. Четвърти въпрос е в колко часа се събуди тази сутрин? Значи днес е учебен ден и затова се събудих в 7 без 20. И да. Пети въпрос е кога се къпа за последно? Вчера. Шести въпрос. Кой филм гледа за последно? За последно гледах Iron Man, Железният човек 1. Седми въпрос. Последния СМС. Защо ми измъчва се така? Шегувам се. Удостоверителният ви код от Google е, значи понеже се регистрира в YouTube и той ми е написал код. Не се вижда. Така, кой филм гледа... Осми въпрос. Какъв е рингтонът ти? Рингтона ми е... И да, така нататък. Така, девети въпрос. Била ли си в друга държава? Да, била съм в Италия. Десети въпрос. Взимала ли си приспивателни? Не съм и се надявам да не взимам. 11 въпрос. Откъде пазаруваш? Ако имате предвид за хранителни продукти, пазарувам от София маркета на нас. За дрехи от различни магазини и да. И от интернет. 12. Колко братя или сестри имаш? Имам брат, който е по-голям от мен. 13 въпрос. Настолен компютър или лаптоп си? Лаптоп. 14 въпрос. Носиш ли лещи или очила? Не нося и се надявам да не нося лещи и очила с диоптер, а само лещи и очила. Звучи странно. Но да. 15 въпрос е боядисвал ли си косата? Не, тя си естествено кистеняво черна и да, и е доста дълга. Не знам дали ще се види, но да. Да. 16 въпрос е кажи нещо, което плануваш да направиш днес. Не планувам нищо, освен да заснема този клип най-сетен за някой си път и да го обработя. Да. 17 въпрос. Хамбургер или чизбургер? Чизбургер. 18 въпрос. Цвят на очите. Кафяви. Черно кафяви. 19 въпрос. Усещаш ли разликата между пепси и кола? Да, усещам я. Пепсито е по-сладко, а пък колата е газирана и е много по-яка. Така, значи ето го листът с въпросите ми, които вече свършиха. Отново съжалявам, че последно гледах на там и да. Така, искам само да ви кажа ако искате да се сабскрайбвате за мен или да давате палец нагоре или палец надолу. Да. Значи, долу в описанието ми ще сложа линк към Ask.fm ми и Facebook страницата ми. Там може да ми пишете за идеи, какви клип ще да правя или въпроси, на които да отговарям, или ваши идеи, понеже на мен може да не ми хрумне нищо за
влог. И да, благодаря ви за гледането, ако въобще имам някакви такива гледания. И да, чао!